Много хора не подозират, че начинът, по който дишат, буквално може да промени формата на лицето им. Да, дори при възрастни. Виждала съм го с очите си. Казвам се Антоанета. Зъботехник съм повече от 3 години и всеки ден виждам колко голямо влияние има дишането върху захапката и структурата на лицето. Когато човек диша през устата, езикът пада надолу, вместо да стои горе в недцето, където по принцип поддържа челюстта в правилна позиция. С времето това води до стесняване на горната челюст, изместване на зъбите и дори промяна във формата на лицето. Хлътнали скули, по-дълго лице и отпусната долна челюст. При деца този ефект е още по-силен, защото костите им все още се развиват. Но и при възрастни виждам последствията. Изтегляне напред зъби, напрежение в челюстта, дори промяна в профила. И всичко това започва от един навик – дишането през устата. Затова аз лично обръщам внимание на този проблем и препоръчвам лепенките на NoseWay, защото те насърчават дишането през носа, държат устата затворена и помагат челюстта и езикът да заемат естествената си позиция по време на сън. Звучи просто, но ефектът е реален. По-добра стойка, по-спокоен сън и дори визуална промяна в изражението на лицето с времето. Ако често се будите с сухо гърло, стегната челюст или забелязвате, че дишате през устата, може би тялото ви просто има нужда да си върне правилния навик. Пробвайте лепенките на NoseWay, те помагат да дишате правилно и да спите по-добре. Влезте в noseway.bg и усетете разликата още след първата нощ.